Днес ще се изпитваме. Да излезе Пънчо. Госпожо, ви вчера казахте, че изпитвате по номера. Днеска е ред на Кънчо. Прав си, Пънчо. Хайде, Кънчо, на дъската. Кънчо, покажи България на картата. Тук. Че го прилагат Стъпана Кънчо. Сега ще има двойка. Пънчо, защо разваляш дисциплината? Колко пъти съм ти казала да се пази тишина, докато изпитвам? Сега ще ти задам един елементарен въпрос. Ако не ми отговориш, двойка. Кой и кога е основал България? Че как кой? Кънчо преди малко.